Гледай сега как ще излезем от реалността. Право в колата. Ето сега няма такива. Много впечатляващо. Нали това е синематография 101? Къде? Къде? Коя кола? Здравейте хора от задръстването. Дим. Аз доста често... Що е такава? Оазис в пустинята. Това е къде ще пишем. Нямам търпение да сляза. За да посетя тази бензинна станция и да пусна една вода. Къде сме сега? Изпишках се. Това ли искаш да чуеш? Влогър такъв. Разумнеш вместо мене, че едната ми ръка е заета. Опак. Леко ме оцели. Я светнете свенерче, бързо. Бързо. Може да си пуснеш фенерчето? Не мога, защото снимам. Бързо. Крастава жаба. Важни предварително запази така. Еми да. Чакай, влогвам. Влог ма и аз. Аре ми предоставяйте да... Ти сега къде отиваме, Кики? Имам да закусвам, защото съм гладен. Стата ми не е добра. Няма да става за влог. Няма да става за какво? За влог? Седи така. Къде отиваме? Милео, няма да записаш всичко. И Дали? чакай. Ето сега хора отиваме към язовира, сега ще видите бърз монтаж от кадри. Гледай сега. Готов ли си? Сега, когато штракна с пръсти, ще се прехвърлим на друго място. Вау, хора, прехвърлихме се с 10 метра напред. Какво? Мокър, сега ще ми са мокри камерата. Аха, JK, тя е waterproof. Не. Сплаша резистор. Кажи го! Всичко приключи, Анакин. Аз имам по-високата земя. На километри от земята. Не, падам. Ако падна, го записвам поне. Хубаво, това беше приключенско. Това влезе в записа. Какво? Човек, много хубав такова има, много хубав пейзаж. Какво? Да, накрая този влог просто ще се окаже paid promotion. I can barely move. Ask about me. I'm gonna bust a move. 33 chains, 30 ocean lines. Кики, какво се случи? То падна.